Пенсионерска изпълнява Вера Тодорова. Ние сме славни пенсионери, никой с нас не май се мери. Всеки месец на 7 дата, хоп, парата в джобата. Дремем, клатим си краката, дома носят ни парата. Тъй е в нашата държава, на възрастните хора издръжка дава. Всяка вечер кафенето, дай коняче в кафето. Всяка вечер кафенето, дай коняче в кафето. Витуша е наша майка, там си пием чай от лайка. Всяка сутрин физкултура, кой как може и не може, вика ура! Всяка сутрин физкултура, кой как може и не може, вика ура!